великите строежи на... Пироно, че го пука ли това? Бим ли му мъж? Сигурно. Саката от долния край да не ги ковеме, а? Не, трябва да се ковеш толкова духне ветър, че ги поднесе. Обаче с... Така като го ковеме и отдолу е почти такова. Не, няма. Колко че капе, ба. Ако е па много дещу, изнеме вътре. Да не се качествени, ама колко има. Дай бискията, Даню. Дай бискията. Дай добре, брато. Дай, Арго. Ай. Ай. Търси. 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 Ай. Ай. Достатъчен, ама да не се смъчине додека оправяме горното. Оти ние трябва да ги наредиме сипа, но тогава и изпълним. Добре, да не се няма по-добре. Тук сега ще режем ли да побеме на цели? Горе, че... Ей! Деси, деси си, деси, деси. Кажи! Ой, ти снимай ние, че ковем, еви го Лилянко. Тия не са ли там кръгли? Ей тук, бе. Ей тук, бе. Така, деси, снимай ни да се види кои работят и кои са на масата. И аз за това снимам. Това... Може ли да фаща въздух? Почекаме, че само Да, си говоря снимал. да фаща. Фаща. Значи, че... На това как ще отгоре? Или те така? Те добре. Всичко фаща и говор, и картина. Ели дай, кови. Уго кови. Оти го не прелезати главе, малко економия напред тебе. А ти ще го зори, че си ги завираме. Много са тънки. Абе като туриш 2-3, че стане. Ние... Тие трябва да... Упаянтиме малко все пак. Затова нека... Това твърдиш, че е 4 метра. Кое? Това. На две. Значи трябва да е 4 метра. Трябва да е. На две го режи. Ама на... Аз викам на 4 да го режи. Може на 4, Може на нали трябва да... От мертек до мертек. През това мертека трябва да фаща. На това мертека трябва да фаща. На тези страничните... Да. И на всичките нагоре на по два... Фактически на 3 мертека трябва да фаща. Снимам, че съм я работила. На 3 мертика, ама че... Па средно остава и двата странични. Аз съм на фокуса. Иде некой. Веста. Иде за снимка. Да бе, назви. Къде виках ти имало нещо за резание? Вътре бички. Бичия има ремаркет. Няма кой да дрежи едно търво, бе. Тая бичкия чекам от 3 месеца. Я реко пушка носи то, гледай, обичкия. Дали са така седици, да. Емо, реже ли тази бичкия? Ако натисне повече, че... Оти тая нашата малко. Човеке, я дайте тук го триме на средата. Ще го мериме ли точно или нао? Той е реже, да. Това са цепане на... Не, А? Сега ще ти го. Че го. това той ми го дрежат на това съм. Кой да му гледа? На 2? На къде? Къде